Здравейте, хора! Аз съм вашия любим аутист. Интелит Рил-3. И днес ще направя турнир, първа част. Защото има 16. Като няма да разберете кой участва. Тъй като не му дойде реста. И само да кажа, накрая ще бъде битка ще има срещу Shadows 3 горна и средна част комбиниране. И първата битка ще бъде между Night Owl, като чист само 100 комбота и може да са леко модифицирани. С много изтъркан връх и Laser Orochi, щупен център и различен фейсболт. И ще бъде най-добър от 3. Като който е по-атакуващ, продължава към следващия рунд. И не съм ги избрал аз. Кой е срещу кой да бъде, ако лело на късмета. И първата победа я взима Night Owl. Втора битка. Втора битка не мога да изстрелвам. И втората битка я печели Laser Orochi. С Shadows 3 фейсболт, Mars Cover. Не ме интересува, ще си ги наричам както искам. Последната битка на звездата и... Спасибо! Не, няма да го казвам. Победителят е Laser Orochi с фейсболта на Shadows 3. Като... те дойдоха заедно и трябва да се комбинират. И ще сменя фейсболта. Mars Cover едно също не ме интересува. С това на Night Owl. Защото, да, комбинирани идват. Втория рун ще бъде между Jade Jupiter и Delver Mecha. Най-добър от 3, като е сменен центъра. Защото ако бях сложил белия център на... ще да бъде леко щупен. И даже с модифицираната изстрелвачка. И тук битка между два защитни модела. Единият е нисъчък, другия е високичък. И това видео е леко като да ви покажа моята колекция. И първата битка е печели Delver Mecha. Нали, да ви покажем какви части имам за комбота. Сега Jade Jupiter. От защитни модели те сме са атакуващи, защото иначе ще бъде много скучно. И сега е скучно, сега да се въртят едно около друго. И Delver Mecha пак печели, теж Jade Jupiter губи. Този турнир и има нови, нали, кой кога да е стрелен. Те сега имаме Blast Flame с другия връх, с който идва, защото е щупен. Като Blast Flame според мен е най-лошото надо от всичките.
нали, направо от кутия. Също Glittering Butterfly. Без такива пепелуда. И просто ви карат на краища, защото аз нямам истинска арена. Мамо черно. Да, има черно тук. И се обратно въртящи се тече, който има повече Life After Death, сигурно ще спечели. И го сложих той тук само за да запълва място. И той печели с няколко завъртания Glittering Butterfly. Искам Blast Flame да спечелим, за да сменя режима на някой. Ако беше спечелил Джей Джупитър преди малко, ще да му сменя режима. И нека да видим кой ще спечели. Като Blast Flame има втория най-добър метален пръстен. За жалост и за на него. На нещо толкова лошо от него. И губи. И няма да мога да му сменя режима. Тъй че бляска Пебаруда продължава към следващия рунд. И това пък е Holy Whisker с центъра на Делвър Меха, защото чупена работа. Сега на модифицираната изтребачка имаме Devlo Nemesis да се върне за оно и детство чулно и видео. И леко ще бъде трудно да се направи битка като е Devlo Nemesis 3 на 1. И се докоснаха и той излетя. Тече една точка свещен боец. Holy Whisker. И останалите ми изтребачки се щупиха. Добре, Немесис спечели втората битка. Последна. Равни. И свещен боец спечели. Като преди малко, може би, че спечели с една секунда, ама нокаут финиши, такива ако се ударят. И двете пак излетят дори така малко. Като свещен боец продължава. Такива няма да ги правим, ако наистина такава малка разлика има. И после имаме. Нека да ги познаете всъщност. Три, 2, 1. И напишете в коментарите дали познахте правилно. Сега лилавото е сребърно второ.
И това е ще да кажа Джей Джупитър. Джада е Найт. И той мама беше изстрелян на първа минута битка. Тъй, че сега е втори. И лавата заседва там. И печели и продължава към следващия рум. Напишете в коментарите кое е лавото, ако изобщо има коментари, не са ги махнали. Следващата битка. Вари Айрес и Калейдо Фокс. Като Вари Айрес е дясно въртящ се. И губи с един гаут финиш. Сега ще го изстрелям него първи. И пак губи. Не продължава към следващия рунд. И Медофай Бейблейдовете сегаш няма да продължат. Сега, битка между Water Хайбодас и Галеар Аспис. Като Галеар Аспис е изстреля втори. И фейсболта му, да, фръкна. Мисли се за Шарлот Стрейк. И печели. Wakanda Forever за победа. Защитен модел. Жълтото. Синото, зеленото не знам. Издръжлив модел. И пак фръкна към мене. Читаваме. Направим читалка. Който играе в футбол знае. А който не играе в футбол, да почне да играе. Играе Разпис продължава. И сега е последния шанс на Medal Fight Бейблейдовете, изобщо Бейблейдовете, с Хейдис Кървекс, с този връх втори детизър, защото първи го щупих. И щеше да е много хубаво, ако го сложа Light Defense на него, ама не дойде с него. Също Ballistic Sword или Basaltic Sword, не знам вече. И Кървекс губи. Колко гаден ден за Beyblade Metal Fight. Добре, равни са, като излита напълно. Но искам да знаете нещо. Това са рапидите версиите. Аз иначе нямаше да имам толкова много щупени. И щях да имам Метео Елдраго. И пак са равни. Сега се мъчи за живота си.
Като жълтото е изразлив модел. Червеното атакуващо. Като искам да знаете нещо. Което ще да бъде срещу Blast Flame, автоматично ще да загуби. Да спечели. И това губи. Този турнир ще има само наута вътре. Айде, чао!